една пресконференция, която даваме за медиите, които толкова много уважаваме. По време на световното туристическо изложение в Шанхай, в Китай, което знава като традиционна част на големи международни туристически изложения като туристическа атракция, ние получихме първа награда в категорията за качество на туристически продукт. Това е на базата на опита, който натрупахме тук през годините, материалите, които бяхме предоставили там и проекта, който ние представихме пред Китайският изследователски институт, които са обявили 2018 година за интегриране на китайските туристи с Европейския съюз. За мен е чест да ви представя професор Волган Арт, който е директор на този институт и който ни връчи там наградата. Малко. Това беше много голям форум и по този повод ние организираме това тържество. Повторно връчване на наградата, което ще се състои сега в Стария град в Созопол. Представители на китайското посолство ще бъдат там, на Министерския съвет, мисля, че министър на туризма и министър на културата. Очакваме да дойде. След това ще имаме партия в замъка. Това е серия от поредните награди, които замъкът печели през последните години. Много добре знаете, миналата година ние бяхме класирани в топ 5 на европейските замъци. По-точно ни класираха на четвърто място, непосредствено след Ном Шлайнщайн. Ние искам да споделям кои замъци от известни кралства в Стара Европа останаха на много по-задни места. Както и тая година, в нашата категория на второ място, в категорията за качество на туристически продукт, говоря за тая награда, която ние получихме от Китай, Златният приз, на второ място останаха музеите, кралските музеи на Гринвич, които са 4 музея. В другите категории на първо место бяха класирани големи туристически комплекси в Сингапур, бяха класирани Лос Анджелес Конвеншън Център и едно от емирства в Шаржа, в Новоединените арабски емирства. Емирство в Шаржа. Това са големи корпорации, това са големи държавни организации с милионни бюджети, с много хора, които работят това направление, но ние сме безкрайно благодарни на професор Арт, на неговия институт и на Европейската комисия и на китайското правителство, които се занимават с туризма, за тази голяма награда. So, I would like Professor Arlt to introduce his institute and to tell something about the prize, about the event, about Bulgaria. China is the biggest tourism source market in the world. От 2012 година Китай е водещ в туристическия пазар в целия свят. So last year the Chinese spent, according to UNWTO statistics, $260 billion for international. Не мога да го преведа това нещо. 2 милиарда и 600 милиона долара миналата година са изкарчили китайските туристи по света. Which is as much as United States, Germany and UK, which are number two together. Пропорционално, само в тия три първи държави, Съединените щати, Англия и Германия. Also for Europe, for European countries, the Chinese market becomes more and more important. И китайският пазар обратно е интересен и за европейските държави. And it is obviously that here in the castle a lot of things already have been done and more is in the planning to provide special services for the special needs and interests. Говорим за нашата местна идея, тъй като техният институт ще открие офис тук в нашия замък, това вече е решено и ще работим по-активно за двустранно сътрудничество. And you may have heard already that next year will be the EU-China Year of Tourism 2018. И говоря за 2018 година, която официално вече е обявена за коопериране между Европейския съюз и Китай. And so there will be a lot of activities done next year, especially for the Chinese coming to visit in Europe. И вече са в ход много инициативи двустранни от двете страни. And also here already there have been a lot of plans. From a Chinese point of view, one European country is like one province in China.
So many Chinese tourists, when they come, they visit more than one country in Europe. От гледна точка на китайците, една европейска страна е колкото една провинция в Китай. И те, когато дойдат тук в Европа, те се стараят да посетят колкото се може повече места. So therefore, I've been told that there's a cooperation between Ravadinovo Castle in Romania and the castle here, which I think from a Chinese point of view is a very good idea to have a themed tour, that they have a theme of a tour where you go and visit not just one castle, but several castles. Кога пуснах в самото начало да ви кажа, че мина седмица ни очаквах, участвахме в изложение на европейските замъци в Румъния, в град Хюн Едуара, който имаме тук специални гости тази вечер. Аз благодаря много на господин Робърт, че е тук. И това е част от идеологията на техния институт, който привличат китайски туристи. Китайците просто обичат, като отидат в една държава, те да посетят повече места. Те са били в България, т.е. да отиде в Румъния, да отиде в Турция, в Югославия, да сложи там кръщото. So maybe not all Chinese are interested in castles. But if you only have 1% of the Chinese interested in castles, that's 14 million people. Okay. Не вика всички китайци се интересуват от замъци, но ако успеем съвместно дори 1% от китайците да доведем тук, които да се интересуват, това са 14 милиона туристи. 21 години къртовски трупа. Не го познавам толкова дълго време, но го познавам достатъчно, за да спра да задавам въпроса: Георги, къде си? Отговора винаги е на замъка, къде да са. Лудите хора, това е бъдещето на света, това е двигателът на света. Чувал съм по-ниве за замъка, преди да се запознае с Георги Тумпалов. Радващо е, че призовете валят един след друг. Имаме вече и китайски. Това е признание, аз го чувствам замък като мой, извинявай, Жоро, но винаги си позволявам да споделям с него какво мисля, какво чувствам, защото това е в България, това няма от и някъде другаде. Никога не съм си представял как е възможно, какъв човек трябва си, за да може да минат през двете ръце 20 000 тона камък. А тук в тази зала имах един уникален случай преди няколко години. Си позволя си една кратко да ви го разкажа, за да знаем на господин професора да му стане ясно всъщност, че тук няма. Това е Георги Тумпалов. Какъв ще е този гений, откъде ще му дойдат тези идеи? Не защото не съм вярвал, дойдох тук с един конструктор, казва се Марио Марио. Един от най-добрите конструктори в България. Марио влезе в тази зала, ние с Жоро пиеме вино от една голяма чаша. И той ми казва: абе, тази конструкция тук е което е сигурно. България няма кой да направи, вероятно от Италия дошъл човек. Аз замълчах, нищо не казах. Чужо го взе да се повърнатва и тебе. След малко пак ми пи. И тогава му казах: не, това ще е. Това не е възможно. Всъщност тук, в Ръдимово, това световно ми известно село, което слава на Бога, благодарение на гения на един човек, стана известно в цял свят. Жоро показва, че е възможно, е възможно. А ние всички, и българи, и китайци, и румънци, и всякакви, трябва да свалим шапка на един достоен труд, без да създаваме, без да се отпускаме и да мислим, да даваме оценки. Киш ли било това или било, абе, не знам кой е, ама аз друг българин, който може да направи това нещо, не познавам. Дори изпомням, че за първи път, като влязам в залата, дамата за сърце. Имам известно притеснение по повод това, което мога да разкажа за залата, тъй като каквито и колкото думи да кажа, те ще са много малко това, което е минало тук и тук. Затова ще спазя принципите си и ще оставя сградата сама да говоря за себе си. Благодаря, че бях на сайта. И аз благодаря. Благодаря на вас. Слушам ви, ако имате въпроси. Yeah. Това, което е видял тук. И сте факут куминта и кусуфле. Is made with heart and soul. Е направен със сърце и душа. And also with mind. Yes. La Hun Edoara avem un castel. We have a castle in Hun Edoara. Имат замък в Hun Edoara, това е замъкът Corvin Castel. Yes, Corvin Castel. Avem în momentul de față aproximativ 4-5 mii de vizitatori pe zi, în perioada de vară.
in this moment we have approximately between 4,000 and 5,000 people per day. 4,000-5,000 души на ден. Și ne dorim să creștem această cifră de vizitatori. And we wish to rise this number. И с старается да повишат проекта на гостите, които дойдат. Am atras la Hunedoara și un proiect european de 5 milioane de euro pentru castel. Замъкът е оценен, замъкът е оценен усилията на замъка от Европейската комисия по туризъм и в момента отпускат 5 долара. Și îmi doresc ca împreună să putem să realizăm și alte proiecte pentru a putea atrage cât mai mulți turiști atât în zona dumneavoastră, cât și în zona noastră. And I wish that together to come with a plan. Но ще бъда безкрайно щастлив, ако с всичко това, което правя, съм допринесъл да се случи нещо за община Созово и за България. Аз съм 100% патриот и за мен България е над всичко. Бог да пази България!